Здравейте хора, харесвате ли Catnap? Сега ще ви пуснем. The wind's really scary. I can't sleep. Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually. Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap! Minute, Catnap. Please help us. Sleep, sleep, sleep. Това беше от мен, айде чао! Чао, приятели! До скоро виждане! Не забравяйте да се абонирате канала, да напишите по един коментар и да праснете лайк по това. Ако видя повече лайкове, значи много хора са прибили лайк. Айде, чао! Това беше от мен.